Chaud, on s'est bien, là. Микрофона. Мисля, че това не е най-належащия въпрос за Веста Русия в Украина. Там бъдат два братски народа. Задачата си от двете страни. Ние сме категорично против война. И аз не виждам защо трябва да имаме страна за тази война. Защо някои се скрият за евроатлантически ценности, за да крадат и не ги интересува нищо. За да откраднат допълнително пари, говоря, че няма значение какво ще се случи с България, важното е Русия да пострада. Има ли значение какво ще пострада? Важното е да няма война. Нашата позиция е да няма война. И двете среди извършват ще е задача на това. Този въпрос ми беше. За колекцията ви. Моля? За колекцията ви. А, колекцията знае. Иска да направите музей, колекцията такава света няма. И аз това го знае. Даже сега Гети правят изложба. Моите предмети са каталога, но не са там на място, защото прокуратурата ги е изтворила. И не забравяйте, че с тази колекция откривахме приемането на България в Европейския съюз. След това прокурората не се прибра и публикува. След това един ритъл ми беше предложен на свободен пазар. Сега се надявам, че колекцията не е налична. Все още не са дали доктор да проверят какво случва. Надявам се, че всичко е наред. Един ден ще имам колег, който всички ще го разбереш. Антония Лазарова, телевизия Ком. Аз също имам два въпроса.